Днес ще ви покажа къде има сейфове в 3 от къщите. Така, първата къща трябва да се поставите ето тук. Няма значение на 6-то място или на 7-то. Трябва да си поставите ето тази къща. След като се поставите, влизате вътре и влизате ето тук в ето тази стая. Както можете да видите, обикновена стая, къде ли може да се крие сейфа? Аз ще ви кажа ето тук. Идвате при огледалото напред и ето го и сейфа. Да, сега сама ще си го ограбя моя си сейф, така че... Да, вече знаете къде се намира сейфа в тази къща. Да. Сега ще си взривя собствения си сейф. Ето парички си имам. Така, сега продължаваме към следващата къща. Ние ето тази с басейна. Опа. Надявам се да е тази. Да, май е тази. Така, сега тук си е лесно, а в другата малко трябва да се помъчиш. Така, тук сега, нали, качваме се на втория етаж и между другото забравих да кажа, тази е премиум къща с тази звездичка. И да, вкачваме се на втория етаж и завиваме наляво. Дори ако не е ляво, просто отиваме в банята. И тук минаваме и се обръщаме с гръб, така е по-лесно с гръб, така се обръщаме възможно най-се таковаме към стената и се опитваме горе-долу с някакви усилия да прескочим стената и да отворим това. Значи не вярвам смисъл да няма някакво бутонче, където да се натиска, защото... Нали, да. Но просто не вярвам да няма някакъв бутон. Тихо. Натиснах го това и нещо стана. Но, добре. Така да кажем, че нищо не е станало. Сега тук трябва да се опитаме да напипаме бутона, както казах, и защото доста си е трудно. Дори не е и лесно. Трудно е, да. Нито доста. Ще се върна, когато вече ще мога да го отворя. Бутона, значи натискаме просто на едно огледало и се отваря това. Да, между другото, това видео може да ви е много полезно. За да, ако обичате, например, да ограбвате къщи, това видео ще ви е полезно. Сега тези сейфове съм открила. Има още една къща и ако открия още, задължително ще направя ново видео. Сега минаваме към следващата къща. Ето тази къща, надявам се. Да, между другото, ако искате в следващото видео, ще покажа как да си направите ето така името ви цветно. Така, влизаме дали в къщата, качваме се на втория етаж, влизаме в ето тази стая и в банята. Така, сега, понеже ето тук, зад ето тази страничка се намира
сейфа. Не знам къде е това, не знам къде е бутона за който да отворя това. Но да, между другото, тук, ако някой не знаеше, също има тайно място. И да. Ето, мога. Ето, не! Хора, трудно е. Така, пръстените. Тук мъка голяма. Но ако пък не стане, ще направя... Отново ще се опитам да потърся бутона, защото явно като гледам няма да стане. И да, като цяло да. Открих го бутона. Преди да ви покажа къде е, първо, за да ви е по-лесно да не се мъчите, можете просто да вземете чувал, не е по-точно плик, ето това, да вземете плик и така да се таковате, но това обаче трябва да се направите малко човече, иначе няма да стане. Втория вариант е ето такъв чувал, да си го сложите и да си влезнете, но аз защото не исках ето да бъде така много лесно и затова реших да открия бутона, с който се отваря самия сейф. Така, първо да покажа преди бутона. Открих още едно тайно място и значи слагате си тук стълба и така, можете да се качите тук. Не, че е нещо удивително, нещо много яко, но просто казвам да си знаете. Така, и сега, бутона просто го буквално тук из цялата баня натисках всичко всевъзможно, което можеше и най-накрая го открих и познайте къде е. Просто на най-трудното място, където може да е. Но аз го открих. Да, никой не ми е помагал, аз съм сама. Или като цяло. И да, така. Познайте къде е в туалетната, правилно. Тук идвате. Нали, постарайте се да не сядате. И тук натискате отстрани. Натискате и край вече сейфа. Стойте, да, между другото и от първия... О, боже господи. Между другото от първия път не става, да, наистина. Тук някъде натискате отстрани и би трябвало да ви се отвори. Хора, значи обаче... Да, тук отзад натискате. Ето, отваряте си го. Си го взимате, този път няма да го кърмя. И да. Тук значи сега ще проверя. Само се затвори. Затвори се. Така, окей. Сега не тук отстрани, както разбрах. Не тук отстрани. Тук отгоре. Някъде. Бъде къде? Някъде по туалетната подсъкайте и би трябвало да ви се отвори, защото не съм сигурна точно на кое място трябва да натиснете, за да ви се отвори сейфа. Не знам точно на кое място, наистина. Що аз нищо не виждам. Тук не виждам нищо да съвети. Да, просто някак си по туалетната нещо цъкайте така отгоре или не знам. По туалетната е. Видяхте, че е някъде тук при туалетната. Някъде подцъкайте и ще ви се отвори. Да, защото... да, тук някакси отстрани, не знам. Сега да се затворише, може би 2 пъти, 3 пъти трябва да го натиснете тук. Не знам.
Добре, това е. Разбрахте вече къде са сейфовете в 3 от къщите. Надявам се това видео да ви е било полезно и чао!